Impossibly slim, breathtakingly light. The Xperia Z3 Tablet Compact is the world's most powerful waterproof tablet. As the slimmest and lightest compact tablet, it is a true companion. With built-in digital noise cancellation, you can lose yourself in entertainment wherever you are. See more even in bright sunlight with the brightest and sharpest 8-inch display. Working outdoors has never been so easy. Experience more with high-resolution audio and immerse yourself in amazing detail with the ultimate sound quality. Details make the difference. Never miss a moment with Sony's advanced camera technologies. With PlayStation 4 Remote Play, you can now play your PS4 games on your Xperia Z3 Tablet Compact, anytime, anywhere in your home. With leading battery performance and the fastest processor in a compact tablet, you will enjoy an extraordinary entertainment experience. Don't settle for good, demand great. The new Xperia Z3 Tablet Compact from Sony. Sony представи новите си продукти в мобилния сегмент, които вече показа на изложението IFA 2014 в Берлин. Продуктите се очаква поетапно да стъпят на българския пазар в следващите седмици, като най-напред се очаква да видим Z3 и Z3 компакт смартфоните. Z3 нормално е по-класни от двата, предлагащ ни 5,2 инчов дисплей, Full HD матрица с подобрена подсветка и обичайните технологии на Sony за подобряване на изображението. Все пак нямаме драматични промени по отношение на Android интерфейса, освен че той е и Android 4.4.2 KitKat. Всичко, което сме виждали до момента в смартфоните на компанията, можем да очакваме отново, поне от към визуален интерфейс. Камерата също е запазена с нейните малко над 20 мегапиксела, отлична светлосила на оптиката, но и с подобрена чувствителност на сензора, която вече работи с ISO нива до 12800. Същото се отнася и за камерата и хардуера на Z3 Compact. Хардуерът в двете устройства е на практика идентичен. Камерата и процесорът, които обикновено се различават в подобни ситуации, тук са еднакви, има обаче някои разлики. Компакт ни очаква с HD дисплей, 4,6 инчов и по-малка батерия, която все пак е цели 2600 мАч. Нещо, което сравнително рядко виждаме в модел с тези размери напоследък. Z3 пък ни очаква със своите 3100 мАч. Дизайнът се различава съвсем малко, най-вече по отношение на леките извивки по ръбовете, които ще намерите в по-големия смартфон.